Купих си товарен автомобил. Опа, здравейте манячета! Тъй като ми трябва някакъв товарен автомобил, викам днеска я да видя какво е излязло, обаче първо прилисвам малко бушчетата, да видя какви бушчета има. Знаете, и направихме видео за 8+1 бушчета, викам я да видя какво има във Варна като бушчета. И разглеждам, тук има едно бяло Т4, ама много старо, много слабо. Гледам надолу, гледам някакви други интересни неща и оп, излизаме това синия Мерцедес. Както и това Ford Transit черния, като интересни предложения. Отивам да гледам този синия Мерцедес, обаче външно супер, на обява супер, наистина боядисан на какво правим, синичък, идеален, много бомбон, Мерцедес 122 коня, 112 седи, само че поглеждам отдолу, ръжда, отваряш вратата, където има една фугичка отдолу, ръжда. Не става. Направо си тръгнах, иначе цената беше топ, 7 и нещо, но то винаги има причина за цената. И след това викам я да видя пък какви пикапчета има и почвам да листам аз пикапите. Нищо интересно от тия, те повечето бънчарките излезат реално за тия пари до 9к. И викам я да видя нещо, дали ще излезе по-ефтино и опа, излезе някаква татичка. В принцип не съм фен на тия индийските, обаче нали знаете, по-скоро повлиян от Индията, явно ме е ударило тук. И гледам тата Ксенон, обаче без Ксенон. Само на задна, two wheel drive, супер, викам си екстра, още по-яко даже с модифицирана отзаде флатбета платформата, още по-голяма направена. Направо си е като самосвалче, само че не го сваля сам. Така че викам я да го видя, пък и 6 и нещо обявен, вижте го изглежда. Лимка 2009 година, 2.2 дизел, дикор някакъв мотор, дет не съм чул нищо за него, тъй че отивам да го видя. Отивам, той човека изглежда автокъща, го продаваше до Джамбо, автокъща до Джамбо, го продаваше вече една година. Отиваме, външно топ, поглеждаш отдолу, железа, всичко черно, вено, боядисано, обаче е направено, в смисъл няма гнилоч, няма да бръкнеш. Викам се, гати, пикап, нали, това е body on frame на рама, нали, както си трябва, дебели железа, здрави. Викам, че то идеалното и ще ми върши работа, че и разширено отзаде, модифицирано, ръчка, каквото търсим, ръчка много ясно. И тъмън ще го палим и човека вика, да знаеш обаче има проблем. Тук вече цената почна, нали, да играе, все пак във Варна такива пари, абсурд, дори и тата. И запали го едва надолу, защото естествено е стоял, акумулатора е чал, подадихме ток от друга кола и чука, много чука, чик. Сега ще вкараме видеото. Чуете, чатка яко. Може да чатка на дюза, може да чатка на повдигачи, може и направо да е за мотор. Не знам. Няма как да знам. Обаче пък влизам, карам, няма пушаци, ауспуха го пипам. Ауспуха ти казвам, грам не можеш да се изцапаш. На таблото пише 78 000 км. Сега то за тата не са малко 100 000 км. Най-вероятно са и върнати. Служебна работна кола е била. Обаче пък да му се не види, изглежда много добре другите неща. И двигателчето дърпа, смисъл върви приятно, не е някакво убито, не пуши бяло, не пуши синьо, нищо не пуши. Просто първи, тя сигурно и катализаторите са на нея и пречат да излязат сажите. Обаче изглежда добре. Има някаква мощност, обаче чатка. И сега не знам аз какво да правя. Обаче викам, давай ще се пазаря. Той човека му беше писнал вече от тази кола, да я пали и да я прехвърля напред-назад. И за 5000 лева манячета я спазарихме, 550 лева ви е гражданската, прегледа и регистрациите, екотаксите. И тази кола вече е в мен, така че хайде да отидем сега да ви я покажа. Купих си трък, товарен автомобил, с ръчна кутия и задно предаване. Много яко, стана да иззема хубави рошови гуми отзаде, ама всяка тим при нея ще ви я покажа, ще ви кажа какви са проблемите и ще търсим какъв е проблема с мотора. Проблема е, че няма много части за тия тати, много малко хора продават части за тата. Ако някой знае повече за този двигател, нека да ми напише отдолу. Или другия вариант е, ако някой знае с какво лесно може да се слапне, примерно 1.9 TDI, ако се набута вътре, 131 коня, примерно, като се намират, или пък BMW мотор, двойка, 163, не вярвам, тройка дизел да влезе вътре, сега ще видите защо. Айде да видим дали ще го отворя и да ви покажа моята нова тата, няма търпение всеки път, като си купуваш каквато и да е бракма,
но този път съм си купил уникална бракма, така че останете до края. И манячета, вече сме в татата, това видео започва отвътре навън, както се казва. Та вече сме в моята татичка, индийската работа, вижте го това лого, вижте какъв волан. Какво чудо! Даже има тук, вижте, спортно, има регулиране на волана, ама само нагоре-надолу, поне не съм успял. Вижте ми километражчетата, има нещо, не знам, Фиат или от Сеат в тия километражи, не знам, 84 000 км. Ето вижте, това ми е по километраж, тук нямам никакви копчета, защото не е 4x4, нямам избор на разни режими. Пластмасово, разбира се, твърда пластмаса. Всичко е измислено колкото да става. Вижте как тази топка е на Samurai Jack. Тя е направена за Майнкрафт ръце, такива пикселизирани, големи квадратни ръце. Не знам, те индийчетата принци са мънички. Каква топка са измислили. Вижте, с 5 скорости, имаме ръчна, управление на прозорците, което работи колебливо. Имаме обаче часовник, скъпата работа, S-класата, имаме Pioneer радио, което обаче даже нямам идея къде са. Тук са говорителите, но по някаква причина само пращи. Това е нещо, което също ще трябва да видим. Иначе вижте колко ни е чисто таванчето, двойната кабина, манячета, гледайте каква хубава седалка има отзад и отзад е колко място, както ви казах, модифициран пикап е това. Сега сме вече в камиона, големи, много ме кефят страничните огледала, супер големи и пише този надпис за идиоти. В това огледало са по-близо отколкото изглеждат. Чистачките също са много смешни, ще ги сменим, но те и самите ramена се движат мега смешно. Не знам, всичко е направено едно такова, колкото да свърши работа. Ето тук вижте, има поставки за чаши, гледайте тук, не знам, някой е разглобял конзолата, обаче не е сгубил като хората. Тук както и маншончето ми, то постоянно излиза. Като цяло всичко се мести в тая кола, нищо не е статично, но пък тук таблото е добре, даже са го намазали от автокъщата. Човека му беше писнал, вика, ще я в татата, много я псуваше постоянно тата, тя просто е една работническа количка. Айде да отворим капака, поне той си се отваря по стандартния начин. И първото нещо, което ще направим е да замерим акумулатора, защото много е стояла и да видим на колко волта е в момента. Айде, взел съм си и някои други инструменти, ще видя дали ще мога да го сваля, ако се наложи. Но първо да започнем с мултицета. Между другото, манячета, Мерцедеса ми се продава и 320,2008 фейслифт. Отдолу е обявата и в момента съм пуснал страшни промоцийки, тъй като вече смятам да карам тази машина, така че просто нямам време за всичките и по-бързичко гледам просто някой да го вземе и да му се радва на Мерцедеса. Между другото, трябва да ви кажа, че такъв неинтерес до сега не съм имал на нито един автомобил, така че Мерцедесите, всъщност на другия Мерцедес, който имах на SLK-то, така че Мерцедесите може би от тия години E-класа и с този мотор не се търсят толкова, да знаете, спрямо BMW-та, примерно, сходни години. Така че нямам нито един обадил се на тази високата цена. Сега свалих и продължава цената да се апдейтва ежедневно, така че вижте обявата, ако ви е интересно. А сега да замерим на новата ми придобивка Tata Xenon, без Xenon, колко е акумулатора. Ето го и 2.2 D-Core, къде му е радиаторчето, разширителния съд и моторчето. Пластмасови. Между другото, като гледаш тези съдчета, изглежда сякаш е мега ново. 2009. Ето го нашия Марек акумулатор, който сега ще видим. Май не съдържи другаде, освен на тия тук двечките, но първо да го замерим. 8,3 волта манячета, няма как да запалим при 8,3 волта. Може би ще стане, ако го заредим само този акумулатор, но може би, тъй като ако ще я караме повече, е добре да си вземем чисто нов. Тъй, че направо смятам да го свалям и да си ходя да си взема един новичък свежичък акумулатор. Този не виждам обаче какъв му е капацитета, може би като го свалим 680 ампера и 78 ампер часа е акумулатора. И след като нямах десятка, се наложи с отверката да използвам 11 ключи отверка, за да развия тази десятка. Тук тази беше 13 и вадим го, излиза. Манячета да ви я покажа. Отзад трябва да сложим други гуми, тъй като вижте тия
са твърде road use. Мен ми трябват някакви кални, да мога да я карам и през полето. В момента гумата е 16-ка, 205 отзад, не знам защо са сложили 205, защото и са имали отпреди 215-ка. Смятам да видя да сложа 225-65. Всъщност тази е 205-80, т.е. 225-75. 16 ще сложа най-вероятно отзаде, за да подобрим сцеплението. Вижте отдолу, какво ме спечели. Значи рама в перфектно състояние. В смисъл, не перфектно, но в много добро, без ръжди. Имаме ресьори. Ето ги, можем да товарим яко. Имаме си резервна гума даже. Вижте резервоарчето къде се пада. Ето тук. Вижте копето отдолу. Доста е запазено. Това също ме спечели, че няма ръжди. Ето го и дифа задния. И двойната кабина. Ето ни отпреде. Много клиранс. За първи път имам толкова място отдолу, вижте. Е верно, надвисва малко рамата, но все пак има страшно много клиранс. Я ми печели нещо през нощта. Изглежда чистичко тук, вижте. Сравнително добре. Тепърва ще разбираме какви проблеми има. Рейка не виждам никаква. Най-вероятно са със секторни кутии някакви. Татичката. Тук преди ми липсва нещо, обаче вижте колерчето. Направо тук махаш, слагаш още по-голям колер, ако искаш. Много яко, куката за тегляне. И реално едва ви е клиранса, тъй като имаме може би 18-19 санта клиранс. Изглежда повече, но реално това е до опирането. Но пък може да сложиш още по-големи гуми отпред. За сега това ми е достатъчно, но ако реша, мога да сложа и по-висока гума и ще дигна със сигурност още. Тук тази дръжка, вижте колко готино е измислена. Явно е разкачила отзаде жилото, не знам, ще видим. И тук това се отваря от страни и от другата страна отзад не се отваря. Тук е сложена от някаква дървения, която също трябва да изхвърлим, най-вероятно, и да заварим една хубава дебела мърна. Вижте обаче, тук имаме, може да сложим даже и някой пейка и да караме през полето, докато сме прави отзад. Въобще фъна е на много нива с тая кола. Ще видим докъде ще стигнем, обаче нямам търпение. Нека да сменим акумулатора сега. Опа! Та-та-ра-та-та-та-ра-та-та-та-та-та. Кимна на тая кола, нали знаете? Та-та-та-та-та. Мечо ще ни закара до мястото, където ще си купим нов акумулатор и ще проверим това дали става за нещо. Та, манячета, само половин час по-късно вече имаме нов акумулатор на гигаватт. Това е под марка на Bosch, ако не се лъжа. 2 години гаранцийка, в Чехия ги правят и е с параметри 74 ампер-часа, 680 ампера. Като заместител на предния, дори е малко по-як, а предния го върнахме и за 150 лева имаме чисто нов акумулатор. Така че, нека да му махнем капачето. Готови сме, манячета, монтиран, готов. Тук ми трябва още една такава джачка да закрепим, да не мърда. Трябва да си намеря от някакво желязо, подобно, извито. Следващото нещо, което ще направим, е да проверим как сме с нивото на охладителната течност. Ето тук ни е макса на разширителния съд, а тя е тук малко по-надолу, но е между минимум и макс. Окей. Следващото... не смей там да влияш. Така, следващото, което можем да направим, е да проверим другите съдчета. И те имат, вижте, догоре, този е догоре, спирачни течности, хидравлични. Там има още един със секторна кутия автомобила. Ето тук го видях, къде му влиза, вижте, което значи, че никога не знаеш на къде точно караш. И централната позиция е доста лабава. Ще ви споделя повече впечатление от карането, но няма го изобщо връзката с шофирането и с шофьора я няма, къде са ти гумите. Тук сме май на ангренажче и ето ги дюзите. Сега ще видите как чука и трака. Виждаме Siemens са ползвали тук за MAP сензора. Имаме разни тук какви други клапанчета. Части за тази кола няма да лесно се намерят със сигурност, но тази пък гледайте даже и тук катализаторчето май е тук, ако не са го избушили. И турбинката на Гарет. Ето е тук, маркучите са свежички. Тук за картерната вентилация е малко омаслен, но е малко. Сменяли са тук някакъв маркуч или са му навили нещо. И сега давайте да измерим какво се случва с новия.
Преди да го запалиш е 12,5, сега паля и виждам дали зарежда, защото това е нещо много важно. Трябва да е на 14, за да ти признаят 2 годишната гаранция и следно трябва да мина да го измерите, но искам първо аз да си направя замерка дали всъщност зарежда, да приберем инструментите и палим, да ви покажа как чека това нещо, но първо да видим дали има масло, между другото, забравих това да видим заедно. Видим какво става тук. Има ли някой? Предполагам, че оттам в къща са му доляли, да ни чука, сигурно и някой присадка са му тупнали. Така че е хубаво да се смени. Всички им знаем морафетите. Добре, има някакво масло, палим. Тата, ксенон манячета, сега ще разберете. Да освободим от скорост тая гега, ръчната дано да държи. Не се блъсна в блока. И... тук имаше имопилайзер някакви. Опа. Хоп. Подгревната свеж не излезе. Няма никой. Още един път. Да пробваме пак. Ще има ли някой? Подгревна. Той направо чакмак. Виждате го как чака. Как чатка. Сега ще ви го снема и отпред. Так, обаче как запали. Друга си е с акумулатор, сега ще го замерим. Вратата, че човека ми каза, че мога да се заключи сама. Вижте го как тук. Тук цяло добре стои мотора, но чука. Някъде от тук сякаш. Тая страна повечко. Но сега това не е обект на нашето изследване. Дайте видим колко зареждаме. Обаче без фарове. Нека да пуснем и фаровете и да видим какво ще стане. Не е много на 14, 14,1. Да, дайте им сега на фарове какво ще стане. Малко да припомпим и газта. Бърка маслото. Явим, като подаваме газо, увеличава ли се чукането? Не съвсем, не е толкова прогресивно, но си го има. Така, сега се видят ли фаровете. И тата ксенона, няма ксенона, ма светят фаровете, ама ще их бахти якото. Тъй, сега. На тая кола не очаквам нищо да я работи, тъй че ма кефи всяко нещо, което и работи. И 14,1 имаме с включени фарове, консуматори, то тук подгреви седалки няма, тъй че ще не заверят гаранцията, но трябва да имаме едно на ум. Не знам дали това е нормалното зареждане за този автомобил или трябва да е повече. Но в крайна сметка зарежда и това е хубаво, че предният акумулатор не е умрял от незареждане. Малко се поутиши, сякаш тази тракаща машина. Да, по-малко трака, добре. Ще стане работа, може по-вдигач нещо. Какъв съм оптимист, манячета. Нямам търпение да разбера от какво е. Манячета, сега следващото нещо е да отидем при ванката и да разберем какво горе-долу има по ходовата част, ще намерим ли части от нея, отде ще ги викаме. Ако имате идеи откъде, пишете ми отдолу. Със сигурност ще е от полза. Така че сега аз отивам да сипя малко нафтичка, че вижте, пак стрелкичката удря червеното. Малко да я сложим там за 20 лея нафтичка. Тя колко ще изкара? Принцип този мотор е Common Rail 2009, Евро 4. Би трябвало да е прилично икономичен, там и ни десятка да връзва. Обаче няма как да знам, освен сме само на задна ръчка. Но още не познавам автомобила, нямам идея, манячета. Знам само, че чука повечко. Ма сега не чука вече толкова много, може би бардал, че иска малко. Ще видим, сега ще му сложим от малко нафтичка и ще врътна едно малко кръгче. Чакам ванката другата седмица да ми обърне малко внимание и да я видим ходова част, нещо друго отдолу какво има. По двигателя най-вече искам да оправя това чука, най-хубаво ще е да си запазим двигател, защото не смятам, че е на много километри, ако е нещо малко, дори да трябва да се отвори отгоре двигателя, да се смени нещо, клапането и пак ще е по-добре, отколкото на цяло да сменим двигател, защото двигател има сила, прилична сила има за това купе, 140 коня са малко, чул съм, че някъде ги ремапват, ма представете ли си какво да кажеш на мапера, ремапни ми татата. Въпреки че те нещата сега най-вероятно дюзи са делови, гадните делови дюзи, но датчици, компютър, всичко са ползва, нали, чуждестранна, нали, обикновено чуждестранни технологии, не са някакви незнайни. Ще видим какво ще стане, манячета, с тази количка, обаче вижте драйвинг позицията, къде е чак километража, чак е така леко.
Много е странно. Този волан, ако някъде намерите воланец за тата ми, кажете веднага, мушкам спортния волан, искам спортен волан, тук Momo Prototype ще му сложа. И една съм планирал, но няма да ви кажам каква дръжка за лоста тук. За сега е това, но първо да оправим основно проблем, да разберем тая кола ще я бъде ли като кола или не, иначе нищо не свети. Нямаме пушаци отзаде, двигателя се успокоява нормално, не ни трепери много лоста, вижте, добре е. Съединителя отделя много горе, това ще го мислим допълнително, със сигурност трябва да смени и този съединител, но ще видим джабко ли какви ще са частите. Давайте идеи, ако имате. 2008 е всъщност, на прозорци пише 2008. Винаги търговците лъжат с една година, за да се продават по-лесно бараките. Това трябва да знаете, че им е запазена марка понякога дори за 2 години. Ами това е манячите. Това е от това видео. Запишете за канала да видите какво ще стане с това. И Мерцеса ми още се продава, така че ако някой иска, обявате отдолу. Чао, манячите, за следващия път. Аз отивам да си аграрствам в моята нова машина. Караме камиона. Возим много яко, между другото, много мекичко, мазничко, едно такова. Позицията естествено е топ. Ти си топ краля на пътя в татичка. Кацината ми спира тук по лудя. И как трака машината. Следващото нещо е да видим дали има спирачки. Има някакви спирачки, добре е. Но в началото нищо не хваща. Се разминем ли? Трябва да имам преди, че малко съм по-широк отзаде. Вижте как ми надстърча кабинерията отзаде. Да ни скъртя някъде нещо по пътя. Айде, стига ви за този епизод. Стигам се забавлява с моята покупка. Бах, какъв камион си купих.